Когато законът безсилно пред злото навежда глава, Шерифът подкупен се крие и банди вилнеят в града, Отчаяни хората търсят и скрица надежда в мрака, Рогаят и скърцат с зъби и тайно стрелеца очакват. Стрелецът целта не пропуска, Мръсниците тръпнат от страх, Койоти в степта ще ги ръфат, че няма пощада за тях. Томас Хорн в града ще дойде с карабина и на кон. Справедливост ще раздава по неписан стар закон. Той кръците ще прогони и злодеите ще смаже. В локви кръв ще ги удави, с куршум ще ги накаже.